В периода на ранното смесено съзъбие, който обхваща между 6-та и 7-та година, и тогава очакваме да пробият първите 4 резеца в горната челюст и в долната и първите постоянни дъвкателни зъби, шестите. Могат да се използват всички видове движения, както за почистването на зъбите, както хоризонталните, така вертикалните, съответно кръговите движения, но това е периодът, в който трябва да започнем да обучаваме децата как да почистват зъбите, когато имаме и постоянни зъби с измитащи движения от венец към зъб. В периода на ранно смесено съзъбие, в началната му фаза, пробиват първите дъвкателни зъби, а именно шестите. В много случаи, във всички случаи, те са по-ниски от дъвкателната равнина на останалите зъби. И съответно хигиената им е най-затруднена. Защото ако имаме една обикновена четка за зъби, с която почистваме шестите зъби, хубаво се вижда как четката не достига до дъвкателната равнина на зъба. Затова ни трябва специална четка, с която можем да почистим. Четката, главата й трябва да бъде извита под 90 градуса, така че да бъде лесно. Да почистим постоянните зъби, така че да не пробият с кариеси. За да можете да видите техниките на почистване както във временно, така и в постоянно съзъбие, към видеото ще добавим линкове за тях.